И после хора, аз съм Тихил и днеска ще правя ревю на сервера Matrix. Да. И да, това е неговия спаун. Скоро създадене. И много ми харесва като цяло сервера. Тук имате voting rate. И от тук може да ви се падне 1К, 5К, тип донатор, vote rate килове, multi-crate да. Не мога да го произнеса точно. Бразва Sharpness 3 и Breaking 3. Big Boss Match, който ми се е паднал на мен е 9. Try Again, това не знам точно какво е. Cops, това е с Fire Aspect 15 и Snowback 50. AK-47, който на мен ми се падна за Hit Counter-терористи. И контър, да, има такава като на CES. Мап като на CES и се стреляте там. И Flashbang, което не знам точно какво е. И ето го. Това е АК, много е бързо. Плюс това, че имате безплатни ранкове. След като водните, ето тук ето аз имам 205М и ми трябва 4М, за да стана ранг Hero. Сега съм ранг Терминатор. Така. Има RES, това е RES сервер. И да кажеш и много приятно. Сега ще покажа всички ларпове. Ето контртерористи, ларпа. Само да го намеря, къде го бях писал. Ето го. Това е ларп контртерористи. Тук това не го гледайте. И тук отивате и почвате да се стреляте. Сервърът е много готин, пак повтарям. Ето тук терористите като цъкнат и се появява ето това позор тук. Доста добре. Ето тук са базата на терористите. Виж, ще умрем, ще заложи бомбата. Така, ето писах вина. Така. И нека преминем към следващия ларп, който е ларп CES Lobby. CES Lobby. Къде? Ето го. Тук CES.com. Ето там е. Може да го видите по-ясно. Join to terrorist, did just make a model, join counter terrorist. Така, следващия ларп е ларп Easy Money. Ларп Easy Money. Така, тук може да проверявате колко пари имате всъщност. На 3 минути. Така. Ето това е самите пари. Гледате колко може да ви дават пари. Тук може да ги проверявате отново. Така. Следващия ларп е ларп Mini PvP. Най-ресната сервера. Така. Ларп Mini PvP. Ето го, скачате тук долу и се биете.
War терорист. Така, ето го War терорист, тук вече без да влизате на CS Lobby, направо се пускате от терористите. И да, това беше този клип, надявам се да ви е харесал. И влезте, IP ще има в описанието, както е много ясно. Така, надявам се да ви хареса клипа. Влезте в този сервер, вотнете ако искате, за да станете ранг. Много сте помогнете на сервера. И надявам се да ви хареса клипа. Това беше мен. Забавлявайте се с него и чао!